Един ден Иванов влезнал при шефа си, собственик на механа, и му казал: шефе, разбрах, че на Георгиев плащате повече, отколкото на мен. Работим еднакво и смятам, че това е несправедливо. В този момент шефа му гледал през прозореца и казал: отвън спря каруца. Да не е да предлагат картофи. Излезнал Иванов, попитал, върнал са: картофи са, шефе. Интересно, откъде ли са, да не са добруджански? Излезнал, попитал, върнал са: добруджански са, шефе. А какво качество са? Излезнал, попитал: първо качество са, шефе. А на каква цена ги дават? Попитал шефа. Излезнал Иванов, попитал за цена, върнал се и казал: шефе, този път цената е по-висока от последния. В този момент влезнал Георгиев и казал: шефе, отвън предлагат картофи, добруджански. Първо качество са. Цената беше по-скъпа от последния път, но аз се спазарих. Ако вземем 2 чувала повече, 30% отстъпка. Взимаме ли ги? Погледнал шефа към Иванов и му казал: разбрали сега, защо на Георгиев плащам повече?